अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين सच्चाई एक ऐसा वस्फ है Истина е един такъв характер или адат или обичай. Не само религия е казала за истината. Всеки човек, който може да има връзка с религия или изповядва някаква религия или не, то от него се изисква, че той да бъде да говори истина или да каже истина. Ако ние без да разбереме това нещо, ние не може да обясниме за истината, който когато човек има нужда, той заради своя полза почва да лъже от собствения живот до държавни закони, как то показват такъв начин също, с цялата сила също отказваме също от истината и заради своите ползи хората всекодневни неща, когато дела има или неща има, те използват лъжа и истинските думи, които говориме колеседи, да те отказват от истинските думи, може да е в търговия, може в бизнес, един много голям брой от хора, които уповават на лъжа по-напред и ако са в обществото връзки, които са също пак лъжат и ако в политика, държавна политика има, пак също вземат опора от лъжа. Ако международни връзки има и пак основата е почти основата е от лъжата. Даже религия, който е чисто само да разпространява истината и това означава религия, пак лицемерите пак са умешили лъжата и опитват, че да чрез своите лъжи да крият истината, че истината въобще да не личи, а техната лъжа да бъде като истина. Някои хора така вярват, че толкова да лъже, че той толкова да лъжете, че то да стане истина.
и истина да бъде лъжа и лъжа да бъде истина, толкова лъжа да говорите. Това без страх и това без срам характер всекъде унищожава на истина, всякъде за това, че хора не вярват на Аллах Таала. Ако вярват на Бога, и тогава всеко ниво няма да вземат подкрепа от лъжа или няма да всекъде няма да лъжат и да има и лична полза да бъде само лъжна. В домовете също има няколко интриги или къвги само заради това, че те използват лъжа и жена не вярва на мъж и мъж не вярва на жена. И когато деца гледат, че често майка, баща лъжат, и тогава деца почват да лъжат и техния навик става, че те да лъжат. И някои хора, които някои младежи, които или ново поколение, когато влиза в лоши дела, това е само заради това, че в техните домове постоянно гледат как родителите лъжат и вместо това, че да показват родителите истина и да разпространяват и показват на своите деца, те унищожават и унижават своите деца чрез своя лъжа и така и това е положението на обществото. Така също, както съм казала, за търговски лъжи и също има и мусулманските държави. Това е обикновено нещо, че истина и колко дигат шум за истината, че да говорят истина, толкова също отказват от истината. И така също държавна политика има. Постоянно те говорят лъжа, но мусулманските държави, които наричат на себе си, че мусулмански държави, на които Аллах и неговия пратеник Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям са дали заповед, че вие да омразите лъжа и да винаги да говорите, уповавайте на истината, толкова те са потънали в лъжата. Предишни дни в Пакистан, в Крачи и в Синд, когато един учен човек е сърдилен на своя комисия или своя група и тогава вътрешни неща, вътрешни тайни неща той е показали. И тогава те са казали, че истина да казва един политик, това не е на него работа, че политик да говори истина, той е истина говори, затова не може да наричаме на него политик, защото един политик без истина не може да, без лъжа не може да бъде политик. И дискусия е това, че не че той какво говори, дискусия това има, че той истина казва, затова той няма да бъде политик. Защото дискусия, който водили са, те са казали, че това, който е истина да говори, това е един люд човек може да говори истина и пред тях само е истина е останало, само че и чрез истина може да се унищожи човек. Това е техното положение пред техните очи. Политика и власт на държава, те са над думите на Аллах и над заповедите на Аллах. Аллах и негови пратеник казва не лъжете, но те казват, че заради власт над държава и заради политика, ако не лъжете, тогава няма да имате успеха и няма да вървате. Въпреки това пак казват на себе си, че ние сме истински мусулмани и Ахмеди хора са неверници или не са мусулмани, който заради истината на своето бизнес, за своя търговия или на своето души жертват заради истината, за това, че те покланят на един единствен Бог, който е казал, че лъжа е ширк, значи лъжа е равна да се сравнявате с други богове, с наред на Аллах.
и той на своя пророк, последния шарият книга дале на своя свършен пророк, и в това има, че в Корана има, че всичките лъжи и всичките грехове корен лъжа. И после, ако гледаме, че власт или държавния политика може да са мусулмански държави или може да са европейски държави, това са всички на едно ниво. Те всички държави, които между си има връзки, те които обикновено показват истина. Да, европейските държави малко истина има, когато те между си правят дискусии или връзки, или и когато е въпрос, докато въпрос е за мусулманските държави или на другите власти, тогава за тях веднага те променят своето мнение. Първо, който те са нападнали върху Ирак, когато са опитвали, че Садам Хусейн да свалят, те са унищожили Ирак държава. Всичките средства те са взели на своя контрол и после са казали, ние сме грешили. Колко грозно и опасен план са правили те, и на кумшите и на света искаха да унищожават, че Садам Хусейн какво иска да прави, да унищожава света или на кумшите държави, и те са казали, не, това не е излезнало от държавата това нещо, и казали са, че после са казали, че толкова жестокост не са правили с народа. Това Европа всичко показва чрез дискусиите, самите те показват, и преди това правят лъжливи пропаганди, и после на падение върху държавите, после чрез своите медии казва, че ние сме в грешка, станало една грешка, недоразумение, колкото на нас ни са казали, че това било в държавата, толкова не е излезнало след цялата война. Истина това е, че те са след своя лъжа искат да крият истина. И това шанс дават мусулманските държави на тях. Ако стотици милиони долари за да харчат върху своя народ, и тогава няма да има такива раздори, такива войни и такива пропаганди, и тогава няма да има сила, че някой друга държава да влиза и да бърка в техната държава. Не само да крият в истината, не само да крият истината, даже също те искат такъв начин да подиграват, и всяка държава от света показва това нещо най-грозно, и мисля, че ние ще бъдем спасени. Да, ако да бъдат спасени, тогава идващо време и отвъдния живот също има, и отвъдния свят също има, където всичките грехове ще бъдат пред тях. И не само до светските хора е спряло това нещо, ние гледаме в името на религия. Тези хора, които претендират, че ние сме религиозни хора, водачи на религиозни религия, те отказват истина и да разпространяват лъжата. И в исламски врагове силите на други държави също участват, и в това време Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, истинска слуга, верен човек на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, неговите врагове също участват, които са враговете на ислама, те са помощници на тях. Те разбират истината, но пак заради своите лични ползи и заради своя пост те опорят на лъжата, и също в сърцата на народа също дават отрова от лъжата. Има няколко, които на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и на джамаат литература четат, и книгите на Хазрат Масих Мауд алейхи салам четат, и подготвят темите и речтите, защото освен това
Няма доказателства, че да затворят устите на враговете на ислама. Няма доказателства своите. Няма литература при тях. Само и само Хазрат Масия Мауд алейхиссалам има, който е толкова силен начин подкрепили исламска религия и дали толкова силни доказателства срещу враговете, но и пак говорят, че наузбила, Аллах да ни прости, че казват за обещания Месия, че той е лъже, той е лъжлив Месия е. И няколко хора, няколко пъти са ми казали, те, които идват на телевизия самите, те на техните къщи има голямото тълкование на Коран Карим, сме гледали томове от техните къщи и книгите на Джамате Ахмедия и те подготвят своите теми. Те са голями водачи на ислам и на исламските държави. Сами те казват, че ние получаваме от Ахмедия Джамат литература и подготвиме нашите теми и намираме от тях доказателства за исламска религия. И те въобще не интересуват, че исламска религия да бъде над всичките религии и затова те също не показват пътища към истината на своя народ, защото техни джами, техните джами и техните постове те не искат да губят, но пак това е техните опити и техните сили. И когато Аллах Таала изпраща в света своя пратеник, тогава винаги има неговите врагове и винаги те са срещу него, но съдбата на Аллах Таала върви срещу тях и решението на Аллах Таала винаги е на победа. Аллах Таала винаги ще дава победа на истината също. И затова винаги Аллах Таала в света изпраща пророците, когато лъжата стига до края, тогава изчезва истината, тогава тези избрани хора, пророците идват, които пак подновяват в света истината, който въпреки, че безброй врагове има, те пак разпространяват истината в света и напредват в своята истина. На техния път хиляди пречки има от врагове, но Аллах Таала, съдба на Аллах Таала, решението на Аллах Таала винаги победи и Аллах Таала винаги съдбата на Аллах Таала и подкрепа на Аллах Таала винаги е с пророците и на неговите избрани хора и съдбата на Аллах Таала и подкрепа на Аллах Таала винаги помага и това е обещанието на Аллах Таала с Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и ние винаги гледаме, всеки ден гледаме, че слава на Аллах Таала, ние всеки ден гледаме как успеха на Джамате Ахмедия има, те всеки ден стачки правят, голями групи излизат, чупат различни неща и вредят на държава. На 7 декември техните голями ходжи, голями водачи са дошли и име са слагали тадждаре и на събранието само са псували и са обиждали на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и са подигравали с Джамате Ахмедия. Освен това не са правили нищо цел вечер. Това са обиди, са говорили и казват, че това е в името на Аллах и неговия пратеник. Ние сме събрали, голямо събрание сме правили, но пак съдбата на Аллах продължава и на Джамате Ахмедия, алхамдулилlah, напредва и има успеха на Аллах Таала с Джамате Ахмедия. Ако Аллах Таала няма да изпълни обещанието с Джамате Ахмедия и Аллах Таала, съдба на Аллах Таала няма да бъде с Джамате Ахмедия и тогава наузбилла, Аллах да ни прости, Аллах Таала е грешен или не изпълнява своето обещание, тогава от религия и от пророците и от Аллах Таала хора няма да вярват. Вяра ще изчезне от Аллах Таала, от пророците и от религия. Аллах Таала заради вярата
да увеличават своето вяри. Аллах Тала показва такива гледки, такива случки показва, че който винаги на техна вяра е по-силна и напредват в своя вяра. В Коран Карим Аллах Тала е показале случки на истината и те чрез няколко пресни случки и на своите последователи и на своите пророци случки, когато гледат техна религия още по-силна става. Някой също Аллах Тала показва чрез видението, чрез сънища, че това е неговия Аллах Тала изпратиле на своя пратеник. И така също в живота на пророка или живота на избран човек от Аллах Тала, Аллах Тала така прави, че хора обръщат внимание към този човек, който е изпратен от Аллах Тала, и когато гледат успеха в религия и когато гледат делата в тази група, който вярва на пророка, и когато гледат подкрепа на Аллах Тала, тогава те са напътствия от Аллах Тала и те напредват и успеха на Аллах Тала е с тях. И когато ние наблюдаваме живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, тогава на него на това време неверниците също са казали Садук и Амин. Значи искрения и искрения човек. И Хазрат Мухаммад саллаллаху, когато първи път е почнал да проповядва и събрали сялото всичките хора и казали: о хора, ако аз да ви казвам, че зад планина има голяма войска, който ще нападне върху вас, и дали ще вярвате? Но въпреки това всички веднага на един глас са казали: о Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, ти никога не си лъгал и затова ние вярваме твоите думи, че зад планина има голяма войска. И тогава Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям проповядвали, казали: щом аз не лъжа, тогава слушайте, че Аллах е един и аз съм негов пратеник. Тогава тези хора, които техните сърца са били толкова твърди, че въобще не са обърнали вниманието думите, че преди какво са казали и сега какво казват, и веднага са станали и са подигравали с Хазрат Мухаммад саллаллаху. Значи пророците чрез своя истина, едно доказателство това има, че винаги те са говорили истина и дават това доказателство, че ние никога не сме лъгали и затова сега пак не лъжеме. В своя проповед в Коран Карим Аллах Тала е писале думите на че аз преди от това аз съм живеел дълги години между вас, няма да бъдете разумни. Това е едно доказателство, което Аллах Тала е писал в Коран Карим, че пророците са живели между хора и винаги са говорили истина и са казали, че ние сме живели между вас, ние никога не сме лъгали, и сега съм вече зряла възраст и дали сега ще лъжа и това да плета лъжа към Аллах Тала, и който е казал, че лъжа е като сравнение с други богове с Аллах. И аз съм само са дошъл да разпространявам едно Божие, и за това е отговор на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Значи проповед на пророците едно голямо средство и оръжие, това е, че те говорили са винаги истина, с тях има оръжие истина. Всеко едно те в своя миналия живот са говорили истина, и заради тази истина те дават доказателство и казват, че преди щом не сме лъгали, тогава как сега ще лъжеме в името на Аллах Тала. И затова Хазрат Масих Мауд алейхиссалам едно видение има, че той също е казал, че аз съм живел много години между вас, нема пак вие не вярвате моите думи. 1880
втора година Аллах Таала е даде видение на това, че аз съм живел дълги години между вас и пак вие не вярвате. И Хазрат Мухаммад, Аллах Таала е казал, че никой няма да ти опетнява миналия живот. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писал, че сега 65 години съм. Никой човек близък или далечен моето миналия живот, никой петно не може да доказва. Даже миналия живот доказателство и свидетелство. Аллах Таала сам е накарал, че враговете свидетелствуват, че един силен враг в своето списание е дале свидетелство, че заради този човек и заради неговото семейство по-добре никой не познава и заради справедливост, въпреки че той е бил много силен враг, той е възхвален на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и казал, че той и негово семейство, аз много добре знам, че те никога не лъжат и са искрени и истински хора. Значи истина е едно силно нещо, което е доказателство и оръжие за един пророк или един пратеник на Аллах. Затова Аллах Таала е дали доказателство в Корана Карим, че пророци са казали, че ние сме живели между вас дълги години и нема пак вие не вярвате нашите думи, защото сами вие казвате, че ние никога не сме лъгали. За Хазрат Масих Мауд алейхиссалам една статия съм чел, когато даже и враговете не са обвинили една точка върху живота на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и как може да обвиняват техния прекрасен живот, че наузбила мин залек тези ходжи, които обвиняват на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и разни думи казват, да, те казват, че той е лъжлив, наузбила мин залек, но не може да доказва, че какво е лъгале той или каква лъжа може да доказват. И днес тези хора, които са добри сърце и добри души и с добрина искат да помогне Аллах на тях, Аллах Таала върху тях доказва истината на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Предишни дни аз няколко случаи съм ви разказала, че как Аллах Таала на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, истината на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е доказала пред някои хора, които на истинско сърце с чисто намерение са търсили помощта от Аллах Таала. И Аллах Таала е напъствал на тях и доказал с различни начини истината на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Значи това е донесат истината от Аллах Таала пророците, които на всеки миг от техния живот личи тази истина и това истина ние трябва да разпространяваме на света, който вярват на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Ние трябва да разпространиме това истина, защото задължението на пророците това има, че каквото ние вярваме, ние да разпространяваме това истината на света и на тех да каниме към истината. И в света сега е само исламска религия има, който е над всичките вяри и това е една единствена избрана религия от Аллах Таала, който показва истинското лице. Само е останало на исламска религия едно истинското лице и няма никаква промена. И само единствена книга има в света, който няма промена. Иншаллах Таала до съдния ден ще бъде същата книга, както Аллах Таала е спуснал на света. Другите всички религии и техните книги са мешили в приказките, легендите и историите. Значи истина да се познае света, това е задължението на един мусулман, но мусулмански повече мусулманите сами са потънали в грешните или в греховете. Те как може да показват правия път към истината?
един път съм седнал в между християните, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл с това учението и това учение за християните, за будистите, за евреите, за мусулманите, иншалла тала, който добри души има, те ще съберат под неговата ръка. Може са християни, може са мусулмани, всички ще бъдат единни. Тогава един християни е казал едно нещо. Той е професор на университет. Той е бил свързан с религия. Той ми е казал, че първо да учете на своите мусулмани, после да учете на нас. Аз съм дал отговор на него, но това е самата истина, че мусулмани трябва да бъдат възпитани. Защото заради мусулманите ние някога сърмуваме и няма... Хазрат Масих Мауд алейхиссалам само е дошъл заради това, че той да възпитава и мусулманите, и за мусулманите Хазрат Мухаммад саллаллаху даде заповед, че когато имам Мехди да идва, тогава вие да вярвате на него и помогнете, ако сте на върха на планина, където има много сняг. Но ние Ахмади, който на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, слугата на Хазрат Мухаммад саллаллаху от джамата на обещания Месия сме, ние трябва да разпространяваме тази истина, който Аллах Таала е дал на обещания Месия. Първо ние трябва да доказваме, че ние сме истински хора. Пророците са дали доказателство в своя живот, че са дали примери, че ние никога не сме лъгали. Ако лъгали сме, докажете. И техния всеки миг от живота личи, че те никога не са лъгали на никой човек, може религиозни, може семейни, може какъв начин то е, те никога не са лъгали. Така ние също трябва да даваме, да доказваме на нашия пример от нашия живот, че ние също не лъжеме. Това също, както пример дават пророците, и на техните истински последователи също показват от своя живот прекрасната истина. От техните примери доказват на света. Ние трябва, на нас, Аллах Таала ни е даде заповед, че ние трябва да последиме живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Негови примери ние трябва да следиме и тогава най-вече ние трябва да изпълняваме това, че Хазрат Мухаммад саллаллаху и Аллах Таала е казал, че приемете истина. Ние тогава може да изпълниме мисията на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, ако ние да бъдем истински хора, ако ние да хванеме истината. Тогава ние може да разпространяваме учението на Ислама, да разпространяваме учението на Ислама на света. Тогава ние ще стигаме на нивата на истината, когато нашите дела, нашите думи от нашите дела, от нашите думи, от всякъде на всеко ниво ние на тогава ще има беркет и тогава ще постигнем на тези нива, когато на всеки начин, на всеки миг ние да прекарваме в нашия живот в истината, нашия от семейен живот и нашия външния живот, може каква е околна среда, нашия истина да бъде един пример пред хора и тогава нашите думи ще има беркет. Тогава нашите качества и в нашия истина ще действа върху другите хора и тогава хора ще бъдат близо до Ислама и близо до джамата Ахмадия и близо до нас. Затова ние трябва да трудиме за това и нашите дела чрез, да украсяваме чрез истината. Ако малки ползи заради нашия бизнес или търговия или някакви работи, ние да лъжеме, както преди няколко пъти съм казал, че ако ние ще лъжеме, например, от държава, от консулство, от власт, от политиката, да получаваме някакви пари или не сме дали таксите, които трябва да даваме на държава, тогава, когато хванат на някой Ахмади човек, тогава упетнявате на Ахмадия джамат, защото Ахмади човек веднага се познава
на всекъде и всекъде се разбира, че той е Ахмеди и когато опътнява своя живот, как ще той проповядва и как ще доказва, че какъв джамаат имам връзка, който претендира, че Ахмеди хора не вършат греховете и те изпълняват държавни заповеди и те са различни от другите мусулмани, и защото ние сме вярвали на този пратеник на Аллах, който е дошъл да ни напъства към правия път, тогава е много трудно това всичко да изпълни. Ние на нашите дела трябва да се поправяме. Малки неща ние трябва да грижиме, че как ще доказваме, че ние сме тези хора, които вярват и Коран и на суннат, на делата на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Значи ние трябва да грижиме за себе си и на ние за проповеда на джамаата ние трябва да трудиме и не само, че да някой да хване на нас, че когато лъжеме, едно сарам и един трудността има. Не само това и опетняваме на джамаата Ахмедия също. Или някои младежи, когато седят в лоши приятели или семейните кавги или интриги или проблеми, стига до полиция и после едно от партньорите почва да лъже. Това всички неща опетняват на джамаата Ахмедия и в обществото пречи това нашия проповед в обществото тогава. И ако човек да има навик да лъже, тогава в джамаат също в своето дела той почва да лъже и после след лъжа има без беркет във всеко едно или проклятие има във всеко едно нещо. И както съм казал, че когато родителите лъжат, тогава деца също почват да лъжат и деца въобще не изпълняват думите на родителите. И деца някои пишат на мен, че нашия баща много добър се брои на външния живот, че между други хора баща ни е много добър. Хора хвалят на него, но в семейството той въобще не е добър баща или добър съпруг. И такива хора как може да са добри в семейството, и когато питаме от тях, тогава почват да лъжат и казват всичко е добре, всичко е наред. И такива хора тогава проповед въобще не действа и техните думи въобще няма сила, защото сами на техните деца въобще не интересуват, че какво говорят и не изпълняват техните думи и вземат лош ефект от тях. И тогава те какво може да възпитават на други хора, щом не може да възпитават на своите деца? Всеки един Ахмеди много трябва да грижи за това, че ако ние имаме или да почваме в нас тези неща, тези слабости, или растат в нас тези неща, тогава ние сме от тези хора, които говорят нещо и вършат нещо друго, говорят нещо друго. Тогава ние, които претендираме, че Ахмедия джамаат е истинския ислам, ние, които претендираме, че обич за всички, омраза на никой. Най-първо ние трябва да даваме обеща в нашите семейство. Ние трябва да даваме обеща на нашите близки, нашите роднини, обеща на нашите членове на джамаат. Тогава нашия обеща ще расте и ще обширва и тогава това ще разпространява на цял свят. Иначе нашите думи са празни думи и лъжа има в нашите думи. И ако в нашите домове не има спокойство и ние да каниме на други хора и да казваме идвайте, получите истина и чрез истината вие ще бъдете спокойни, ние да казваме на другите, че вие да обичате един на друг и на сами ние, на нашите комшите не сме добри отношение, това най-вече, който ние трябва да грижиме,
Коран Карим писале, че най-силни права трябва да има към кумшите. Защото Аллах Таала казал, че вашия религиозен брат е вашия кумши. И всеки един религиозен човек е вашия кумши и вие трябва да грижите права за кумшите. И ако ние сме истински хора, тогава нашите връзки трябва да бъдат силни. Иначе нашия проповед няма да има никакъв беркет. Аллах Таала казал, че о хора, които вярвате, защо казвате тези неща, които вие сами не изпълнявате? Ако вашите думи не са еднакви с вашите дела, тогава няма да имате никога беркет. Винаги ще има проблем, че вашия думи и ваши делата да бъдат еднакви. Не да казвате друго и да правите друго. И който истинския и съвършен пророк и на негова слуга ние сме свързали или претендираме, че ние вярваме на обещания Месия, и тогава истинския начин сме свързани с него, ако никой да не дига пръст към вас, че този човек е лъгале някога. И ако той е лъгале или лъже, тогава той е който казва, че той говори истина, тогава хора ще казват, че той лъже и той към когото е свързан, той също е лъжлив човек. Затова Хазрат Масих Мауд алейхи салам казале, че с мен да свързате и да не опътнявате моето име, защото аз съм от Аллах Таала. Затова ние трябва да помниме, че за победа на Ахмадия джамаат при нас има само едно оръжие, което е истина, оръжието на истина. Няма никакво съмнение, че исламско учение е истина, Коран е истина и до съдния ден това ще, до края на света, до съдния ден Коран Карим ще бъде пазен и никой пророк, никой шариет, никой нов пророк, учението на Аллах Таала няма да идва от Аллах Таала. Той при него са свършили всички учения. Това е истина, че на неговия истинския слуга, който е претендирал, че аз съм обещания Месия, това е истината. И на исламската победа е свързана с Ахмадия джамаат, но да бъдем част от тази победа, да разпространяваме истината, който е задължението на Ахмади хора. Ние трябва да гледаме нашите дела и да доказваме чрез нашите дела истината. Чрез учението трябва ние да прекараме нашия живот, чрез който ние проповядваме на хора. Ако ние искаме да бъдем част от тази победа, който Аллах Таала е решил за ислам, иншаллах Таала, ако ние искаме да бъдем част от тази победа, който Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, мисията на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах Таала е обещал, тогава всеки миг ние трябва да провериме на себе си, че докъде сме ние говориме истина. Докъде ние в нашия обществото, в нашите къщи, в нашите приятели, в нашия бизнес, нашия търговия, нашите работи, ние колко сме истински, ние колко истина говориме. Ако нашия проверка е, че ние да престесняваме, тогава ние трябва да тъгуваме. И въпреки, че Ахмадия джамаат ще има победа, това е истина, това е решено от Аллах Таала, това е обещание от Аллах Таала и ние гледаме всеки ден, но който няма да държат с истината, те няма да бъдат част от тази победа. Това е едно притеснение, това е една болка, който всеки един трябва да мисли, че истина да включиме и как ние на нашите дела да очистваме от лъжата. Винаги пред нас да бъде, че лъжа е един ширк, значи сравнение с други богове, с наред на Аллах. И Ахмади хора са дали много жертви заради тази истина. И това са дали жертви на своето живот заради срещу ширк. Те са дали заради своето живот жертва, заради това, че еднобожие да разпространява в света.
Те са дали живот, жертва на своя живот заради това, че ако вие искате да бъдете спокойни и вашите деца да бъдат радостни, ваши семейства да бъдат радостни, тогава вие да отказвате от лъжа и да хванете истината и вървете с нас. Значи, всеки един Ахмеди е задължен, който живее спокоен живот в чужбината, и той е задължен, че той е на толкова високи нива да постигне за истината, че лъжа да не бъде пред него нищо. И когато ние ще опитваме и ще трудиме за истината, тогава наистина ние на лъжа ще гледаме, че лъжа как ще изчезне. Като Абу Суфиян, жител на Мека, той е казал на Хазрат Мухаммад салам, че ако ние бяхме истински вярващи и нашите богове да бъдат щяха да истински, тогава ние трябваше да имаме сила и ние трябваше да бъдем силни. И какъв без помощ вие сте излезнали от Мека и сте били изгонени от Мека, и как сме трудили да унищожаваме на вас, на Хазрат Мухаммад салам и последователи. Днес, ако ние бяхме с истина, ние трябваше да бъдем на вашия място, и това вече личи, че вие както всеко миг на вашия живот, вие сте показали истина и сте държили с истина, и от вашия уста не е излезнало нищо освен истината. Днес доказано е, че вашия, който вие претендирате, че наистина света има само един Бог, и вие да бъдете покорни хора на него. Той истинския Бог е, който наистина той е претендирал истински думи. Наистина исламския Аллах е истинския Бог, и неговото учение е истинско учение. Затова Абу Суфиян е казал, че аз също рецитирам ла илаха илаллаху Мухаммад Расулуллах и влезнал в ислама. И това е истината, който света е гледала, че силни врагове заради истината са променили своето мнение и са влезнали в ислама. И както Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, когато гледале много голям раздор има в света, той е свързале като братски начин и правиле като братия един с друг, и чрез своя истина е чупиле на гордостта на жителите на Мека. И днес Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, също Аллах Таала е това и обещале. И както съм казала аз, че Аллах Таала, обещанието на Аллах Таала е, че чрез него Аллах Таала ще победи исламска религия, иншаллах Таала. Но ние трябва да бъдем покорни хора на Аллах, и чрез истината да показваме нашите дела, и нашия живот трябва да прекараме чрез истина, и нашите дела трябва да бъдат силни дела чрез истината. Ние сме тези хора, който сме правили бейт на ръцето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че религия ще бъде над всичко. Ние ще държиме с истината, и лъжа ще опитваме лъжа да махнем от света, и днес да показваме истината. Само това е делото на Ахмеди хора, защото ние сме тези хора, които на свършен човек и искрен човек на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и на негова слуга ние сме правили бейт. И Аллах Таала е казале за обещанието, че Аллах Таала ще ви пита от вашите обещания, които се правили в бейт. Ние винаги трябва да помниме, че ако ние на себе си не сме правили пример на истината, тогава ние никога няма да имаме успеха, че за това, че който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е донесел истина, ние не може да разпространяваме и не може да проповядваме, който преди 14 години Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е донесел от Аллах Таала, но заради лошите дела или слабости на исламските хора, вече мусулманите, вече истината е скрита пред хората, но Аллах Таала, който е
милостив към своето създание, своето хора. Той на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, на обещания Месия, даде един джамат и той подготвил средства, че да изчезне лъжа от света. Той чрез хилафът също създаде един силен джамат и той също даде надеждите на нас, че ние ще успеем. Значи всеки начин ние тази раздор, който чрез лъжа има, ние трябва да прогониме и това е всеки един Ахмеди, делото на всеки Ахмеди, който казва, че аз съм свързан с джамат Ахмеди, аз съм правил беят на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Ние трябва да прогониме тази лъжа от къщите, който ни разваля семейния обич. Ние трябва да прогониме в обществото, от градовете също и от света също трябва да прогониме този раздор от лъжата, за да има в света обичта и любезността и братство. Ние слава на Аллах Таала сме вярващи на този пророк, който е дошъл да прогони всичките раздори от света, който е бил милостив човек за света, който Аллах Таала е казал: "Вама арсална илля рахматул лил аламин", че ние сме ти изпратили само и само заради това, че ти да бъдеш милостив към света, значи да разпространяваме истина в света и да прогониме лъжа. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е бил най-милостив човек в света. Днес нашия отговорността има това, че ние да вървиме делата на следиме делата на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и да разпространяваме неговото учение, че учение за обичта и тези, които оръжие има, пистолети или клашенков или бомби или това, те оръжие са, че да свършат живота на човека. Но който оръжие ние ще показваме чрез нашите дела, чрез нашите думи, това е оръжие, това оръжие дава живот на човек. И днес всеки един Ахмеди да хване това оръжие и да излиза от своите домове, дано Аллах да прави така, че ние да хванеме силно в това оръжие, оръжието на истина, и да събереме под една ръка на цел свет и да построиме голями загради от истината, че никой дяволски сили или от лъжа да не чупи тази заграда. И това, което светлина от Аллах Таала е дошло, това да разпространи в света, иншаллах Таала, и света да събере под знамето на Хазрат Мухаммад саллаллаху и да погледа гледките на успеха на Ислама. Аллах Таала да ни дава възможност. Амин. Днес също една тъжна новина има. След джума намаз ще правим едно джаназе. Нашия Ахмедия брат в Фейсалабад, Насим Ахмед Бат Сахеб, който е Мукаррам Мухаммад Бат Сахеб, преди 2 дни в Фейсалабад са убили, мъченики станали. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Неговия дядо, чрез неговия дядо е влезнало Ахмедия джамат в техното семейство. Негово име е било Гулам Мухаммад Сахеб. Той е влизале в времето на втория халифа, Хазрат Халифатул Масих Сани. Насим Бат Сахеб 1975 година е роден. Ахмеди е бил 4 септември неделя. Някои непознати хора са дошли и скочили са стена и влезнали са в неговия дом и са стрелили на него и са убили на него и станали мъченик. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. 3 и 4 септември вечерта той е бил убит. Първо той е бил спале в двора и после събудили са и после стрелили са.
стрелили са в гръб и в корема. И 4 септември, той е 9 часа сутрин е починале в болницата. Преди да почине, той сам е грижиле за себе си и дале кураж на своя жена. Неговия малкия брат на 1994 година и неговия чичо също са убити и са станали мъченици. И тогава също той е бил много силен и търпелив човек. Той е бил 59 години, работеше в един завод, много добър и много любезен и много храбър човек е бил. Служиле на джамаат също, редовно даваше чанди в Бето Зикър, в джамия, малко близо до неговия дом е бил и далече е бил от неговия дом, въпреки това редовно отиваше за джума намаз. Много скромен човек е бил, обичале в своето семейство, своя съпруга и деца. Много любезен е бил към хората също. След него има негова съпруга Асия Насим Сайба и 4 дъщери Сундус, Нааз са омъжени. И тя и Садия Косър Сахеба също е омъжена. Шмайла Кавал Сахеба, тя е 9 клас учи и син Азизам Саф Имран Сахеб е 11 години, 4 клас учи и един син е починале на 22 години заради някакъв болест. Аллах Таала да дава много добро място в рая и Аллах Таала да дава на негово семейство сила и търпение. След джума намаз, както съм казал, аз ще правам намазе джаназа на него. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. ये शहीद हुए हैं, इनके 2 दिन बाद फैसलाबाद में भी हमारे एक जमात के सेक्रेटरी उमर अहमद थे, उनको ऊपर फायरिंग की गई और 4 गोलियां उनको लगी हैं, अस्पताल में दाखिल हैं। कल तक क्रिटिकल हालत थी, अल्लाह के फजल से अब कुछ बेहतर हैं। उनके लिए भी दुआ करें, अल्लाह ताला उनको शिफाए कामला वाजला से नवाजे। अंतड़ियाँ उनकी काफ़ी ज़्यादा उसको नुकसान पहुँचाया, कुछ काटी हैं, कुछ मरम्मत की गई हैं। पेट में गोलियां लगी थी और गर्दन पे और बाजू पे। इसी तरह कल भी लाहौर में एक अहमदी को कार रोक के फायरिंग करने की कोशिश की गई, लेकिन एक गोली मिस हुई, दूसरी चल नहीं सकी। बहरहाल मुखालफत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। पाकिस्तान के अहमदियों के लिए ख़ास तौर पर बहुत दुआ करें, अल्लाह ताला उन सबको अपनी हिफाजत में रखे। इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरुकुम बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि यअज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।